Майя Димитрова, лидер на Българска социалистическа партия, е в студиото на медийна група Добруджа. Предстои ни един много конкретен разговор за отчетите и изборите в партията. Здравейте, госпожо Димитрова. Здравейте. Докъде стигнахте? Има ли общини, които вече проведоха отчетно-изборни събрания или конференции, как ги наричате? Да, пълният цикъл отчети и избори в област Добрич започна още с основните партийни организации, с събранията и съответно с предложенията. Да, две конференции са преминали вече. Това е конференцията в Шабла и конференцията в Крушари. Предстоят още 6 конференции. Имат ли нови председатели в Шабла и Крушари на местните организации? Не, останаха старите председатели, доктор Йорданка Стоева и Здравко Здравко в Крушари. Задачата на тези конференции е да излъчат и номинации за председател на партията в национален мащаб. Да, и не само за председател на партията, за членове на Националния съвет, за председател на Общопартийната контролна комисия, за членове на Общопартийната контролна комисия, съответно, да, тези действително се излъчват, но се избират на конференциите, освен председател на партията на общинско ниво, избират се членове на общинския съвет в партиен план, говоря, т.е. на пленума. Също така избират на контролна комисия председател и членове на контролна комисия на територията на общината. Излъчват се делегати за 50-я конгрес. Това са предстоящите задачи на конференциите, които предстоят. И тъй като за първи път ще имате вътрешно партиен избор отдолу нагоре, на председател кого излъчиха в Шабла и в Крушари? В Шабла и Крушари са излъчени, казвам ги като цяло, макар че мога и поименно, но като цяло са Корнелия Нинова излъчена, предложена по-скоро за председател, Кирил Добрев, Костадин Паскалев, Красимир Янков. Това са предложенията. И в двете организации? От двете общо, не всички. Костадин Паскалев, Кирил Добрев и Корнелия Нинова са от Крушари, Красимир Янков и Корнелия Нинова са от Шабла. На вас ви предстои отчетно изборна конференция в понеделник казвам на вас, защото сте и председател на град Добрич, на общинската организация. Какъв е дневния ред? Дневния ред е отчет на организацията за годината, макар че ни миналата година, септември месец, направихме конференция, когато трябваше да излъчиме за местни избори кандидати за кмети, съответно за общински съветници. Тогава направихме отчет, нали, до тогава за 9 месечието. Сега ще направим пак един отчет и след това точките са съответно избор на председател на общинския съвет на БСП, избор на членове на Общинския съвет, това, което преди малко казах. Има ли предложения от основните организации за председател на партията, освен вас? Да, има няколко предложения. На кого са те? Ами предложенията са освен за мен, за Светлин Колев. Има и хора, които съответно са си подписали декларации, че не желаят, но към момента не мога да ви кажа кои ще останат, тъй като има комисия, която е по предложенията, тя ще ги обобщи, а пък има възможност и на самата конференция да се предлагат и да се правят отводи, така че не продължих, нали, освен мен, казах, Светлин Колев е предложен, Радомир Рахангелов е предложен, Дарина Господинова е предложена, направили са си от Зоя Хлебарова, всъщност отвод са си направили Диан Дяков, ако не се лъжа, Боян Саркизов си е направил отвод, Геннадий Ганчев си е направил отвод. Така че пак казвам, комисията по предложенията ще ги обобщи и ще представи листа на кандидатите, т.е. на предложените на самата конференция. И предложенията за национален лидер ли идват от основните партийни? Да. И предложенията за национален лидер също идват от основните партийни организации. Важно е на тези избори да се преброите първо, за да знаят в столицата, пък и вие да знаете колко души трябва да дойдат да гласуват на 26 април. Знаете ли вече бройките? Мога да кажа, че преброяването всъщност е направено, когато се правиха събранията на основните партийни организации, тъй като в зависимост от
числеността на организацията се излъчват и делегати за конференцията. Към настоящия момент членуват около 480-500 човека са членовете на организацията в Добрич. В област. В Добрич град. Да, не мога да ви кажа с точност в останалите. Всъщност, то е важно и за излъчването на делегати за 50-я конгрес, тъй като на 100 човека един. Така че от Добрич ще има 5, които ще бъдат избрани от, говоря за Добрич град, ще бъдат избрани от конференцията и 6-ти е народният представител Даниел Петков, който влиза по право като делегат на конгреса. За областта изискват ли ви да имате пълната численост? Значи, списъците се изпращат в София. Директно в София се изпращат. И пак казвам, на база на числеността, ние пък ще имаме делегатско събрание. Това ще бъдат делегатите на конгреса, но не мога да ги кажа към момента, докато не минат всички конференции. Освен вас, конференция не е провела и Добричка, голямата Добричка община. Да, Добричка община. Конференцията на Добричка община е на 7 от 11 часа. Не само Добричка. Конференции не са провели Балчик и Тервел. Техните конференции са на 10 март. Каварна конференцията е на 11 март. Генерал Тошево на 13 март. Важно е също да знаем как ще се готвите за този вътрешнопартиен избор. Одобряват ли го членовете на БСП? От 27 март трябва да встъпите в предизборна подготовка, така както е при всички нормални избори. Имате си един месец. Да, едномесечен е срока за кампанията. Ами, всъщност, по различен начин. Хората коментират по различен начин. За първи път всъщност в историята на партията имаме пряк избор от редовите членове на председател и то вече на БСП. Не говорим за председател на Националния съвет, а за председател на БСП. И хората ще имат възможност да дадат гласа си и пряко да се избере председателя на Българската социалистическа партия. Ще имат възможност всички кандидати, които са утвърдени, не казвам одобрения, утвърдени от Националния съвет, тъй като след като минат всички конференции в цялата страна, Националния съвет трябва да утвърди кандидатите. Всички кандидати ще имат възможност да правят предизборни срещи, т.е. една кампания. Как намират този избор редовите социалисти? Доволни ли са от това, че имат право на глас, че те ще изберат? Ами в по-голямата си част са доволни. В крайна сметка, след като приключи избора, нали, ще можем да направим оценка, тъй като, пак казвам, предварително не бихме могли да кажем нито каква ще бъде активността. Да, няма да е леко да се проведе избора, защото примерно в града по-лесно ще се получат нещата, тъй като ще се гласува на едно място, нали, в една секция, която ще бъде в централата, но избора е свързан с секционни избирателни комисии и с застъпници, ако съответно кандидатите пожелаят да имат такива. Така че все едно провеждаме избор за местни или за парламентарни. В общините, където имат и населени места. Много населени места. Примерно, да, както е община Добричка с 67 населени места. Да, там не са 67 организациите, но са пък на 45, мисля, 47 или 48, което означава, че трябва да се помисли какъв ще бъде начина на гласуване, но в зависимост от правилата това взема решение, нали, общинската организация, нали, начина на провеждане на този избор, дали ще има мобилни урни, просто това е тяхно решение. Можете ли да разчитате на дисциплинираност на електората, както това става при местни избори, примерно, или национални? Много се надявам да има такава дисциплинираност и да има един честен избор, защото всъщност това е и целта, нали? Хората отдолу да дадат гласа си, т.е. средовите членове да дадат гласа си за избор на председател. Всъщност, да не се решава от конгреса, както до сега. Всъщност, имах възможност да кажа вече, че по някакъв начин сме свързани с двама от кандидатите. Кирил Добрев, например, отговаряше за Добричка област, доколкото си спомням, в Националния съвет. Красимир Янков пък е избран като депутат от нашата област. Това по някакъв начин ще повлияе ли на избора на редовите социалисти? Не, по-скоро не мисля, че ще повлияе. Всеки ще вземе решението си с сърце, надявам се. Сред тези, които са минали, Корнелия Нинова има най-много номинации. Да. Така
вероятно ще бъде и в нашата област. Да, така е към момента, но пак казвам, че нямаме ограничение колко да бъдат предложенията за председател на партията. Така че ако конференцията реши, примерно, те да бъдат 10, да кажем, основните партийни организации са предложили 10 човека и конференцията вземе решение всички те да бъдат предложени в Националния съвет, те ще бъдат предложени. Да, това е и въпрос на пари, обаче, на средства, които партията трябва да задели за тази кампания, доколкото разбрах, теглена е заем. Стига, или има решение за теглена е заем? Стига всичките, които са предложени да пожелаят да участват в кампанията, тъй като към настоящия момент от общините се правят предложения, но самите кандидати пък след като бъдат предложени и бъдат представени протоколите в организационен отдел и в Централна комисия, защото имаме и Централна избирателна комисия, да, която е на партийно ниво, след като бъдат представени протоколите и тези кандидатури, от своя страна кандидатите попълват декларация дали са съгласни да участват или не в избора. Оттам нататък, нали, те трябва да отговарят на определени правила и Националния съвет да утвърди кандидатурите, така че всъщност не е задължително, ако има направени 20 или 25 предложения, всеки да пожелае да участва. В отчетния доклад, който ще представите в понеделник на съпартийците си, какви изводи правите най-общо? Ами, всъщност за тази година, която измина 2019 година, ние проведохме два избора за Европарламент и съответно на заместни избори. Не е тайна, а изборите, които направихме за Европарламент и резултатите, нали, бяха много добри. Ние имахме над 5800 гласа, което за БСП, което за евроизбори е много добър резултат. По отношение на местните избори, не е тайна за никой, че не се представихме много добре. Всъщност не сме доволни от резултата, но трябва да имаме това, че и нямаме кмет, нали, на БСП, но пък по отношение на общинските съветници, макар да имаме с един общински съветник повече, резултата също не ни удовлетворява. И там проблема според мен е в недействителните бюлетини, тъй като не е тайна за никого, че има почти 6000 недействителни бюлетини. Това са 18% от общия брой гласували, което е много, прекалено много. И мисля, че там ни загубихме и част от гласовете си, тъй като разчитахме на съвсем различен резултат. Така че това ще бъдат основните неща, макар че тези отчети сме ги направили и то не веднъж и пред общинския ни съвет, нали, пред пленума и пред партийните организации, защото проведахме събрания, но така или иначе сме длъжни да го направим. Обикновено давате оценка и на дейността на народните представители от нашата област. Даниел Петков и Красимир Янков, ще направите ли този път? Такава оценка ние направихме септември месец, когато направихме конференцията и тогава имахме и отчет на общинските съветници. Тогава така или иначе приключваше мандата, макар че сега в този отчет ще застъпиме работата на общинските съветници. Но такава оценка на народните представители за тяхната дейност направихме и те си представиха отчети, така че на настоящата конференция няма да... Може би на по-следваща конференция ще имаме и така или иначе. Аз го свързвам така или иначе и с избора на единия от народните представители. Предложението да. Избор от низовите. Да, предполагам, че Красимир Янков ще присъства на конференцията ни. Той задължително ще вземе думата, нали, като кандидат за председател на БСП. Така че... А присъствал ли е в Шабла и Крушари? Не, нямаше възможност да присъства на тези две конференции. Може би в Добричка го очакват на седми? Предполагам, да. Ами добре, ние няма как да сложим точката в този разговор, защото конференцията е в понеделник. Благодаря ви за информацията. И аз ви благодаря.